Военен самолет на сирийските военновъздушни сили се е разбил на територията на Турция, близо до границата с Сирия. По-късно спасители са открили ранения пилот близо до мястото на катастрофата. Той е успял да катапултира падащия самолет. Сирийската държавна телевизия съобщи, като цитира военен източник, че военновъздушните сили са изгубили контакт със свой изтребител МиГ-23, изпълнявал мисия близо до турската граница. Турската агенция Доган цитира валията на Хатай Ердал Ата, че останките на машината са открити в подстъпите на планинската верига Аманос. Бях в къщи, когато чух експлозия. Първо си помислих, че беше пътнически самолет. След това разбрахме, че е бил военен и отидох до мястото на происшествието да окажа първа помощ. Когато се озовах там, открих, че е сирийски военен самолет. Турските власти не изключват разбиването на самолета да е причинено от лоши атмосферни условия или от технически проблем. Те са категорични, че е нямало нарушаване на турското въздушно пространство. Говорител на сирийската опозиционна групировка Ахрар Шам заяви пред Анадолската агенция, че бунтовници се свалили самолета, защото бомбардирал района край град Идлип. Изтребителят може да е оцелен с кратечница от бойци, в района на населения пункт Маарат Мирин, на 10 км от границата с Турция. След това самолетът започнал да пада и се разбил на територията на турската гранична провинция Хатай.